Too many days in the darkness without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Отправили сте се към самолета, който не е в ремонт и ще се така изглежда. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every start, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. With every start, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. И така, даваме ход на смелите си идеи, за да достигнем до дестинация 27, Осло, Норвегия. Започва нашата обиколка в норвежката столица с крепостта Акершус и скритият зад нея замък. В миналото е бил кралска резиденция при нападение евентуално. Бил е също затвор, военна база, а в момента е нещо като музей от Втората световна война. Ще влезем вътре да го разгледаме, защото е безплатно. Just like a seed in a garden, you will grow to be tall, staring out over miles of land without it, but wanting to build up walls. Lift me up. Непосредствено до крепостта се открива панорамна гледка към част от пристанището, където акостират круизни кораби. Up in your branches, we can watch the sunrise. Just a couple of bruised up souls that believe that it was worth one more try. With every star, we are born again. Open your heart and spend less time in your head. With every star. Кметството на Осло, тук се помещава градския съвет и държавната администрация. Сградата е построена в правоъгълен план от червени тухли и има две кули почти еднакво високи. В източната кула има карильон, който огласява околността с различни музикални изпълнения от класическа музика до модерен поп. Какво е карильон? Някой знае ли? Това е нещо като орган в класическите църкви, с тази разлика, че звука идва от камбани, в случая 49. Чукчето, което удря камбаните, е свързано с въже, което се дърпа от ръкохватки, подредени като тези на пианото. Много е интересно, трябва да го видите на живо. Ето, научихте нещо ново. А това са на баба ми гъските. Аз тази сграда на операта, честно да ви кажа, не я одобрявам. Отпред я гледах, отзад я гледах, за втори път идвам, за втори път я гледам, ами не мога да я възприема. А е взела награда за иновация в архитектурата.
Явно тези от Джулито са били пияни. Обаче покривът е достъпен за разходки и гледки към морето. Както виждате, фоетата са остъклени с огромни прозорци и събират хора, които не са фенове на операта и балета, като нас, например. Но това не пречи да изпием по чаша кафе с торта. Кралският дворец, много ясно, щом е кралски, значи кралят и обкръжението му са живели тук. Отпред по дефолт е статуята на крал Карл Йохан 14. Естествено, има гвардейци да го пазят. Двореца не е толкова голям, като този в другите европейски столици, като обем и разкош, но ако се вгледате в детайлите, особено тези в прилежащият парк, ще видите доста знаци. Липсата на голяма украса отвън и отвътре е особено показателна за изчистеният ренесансов стил в симетрията и пропорциите на сградата. Много сложно го казах, нали? Всъщност, разбрахте ли нещо? Около двореца има обособена паркова територия, даже е малко езерце, в което чомга няма. Нека не обвиняваме времето излишно, тъй като и преди това си бяхме мокри. Националният театър на Осло. Сградата се намира между Кралския дворец и парламента. Естествено, отново статуята на крал Карл Йохан. Сезонът винаги се открива с постановка на Хенри Ипсен, ако някой го е чувал случайно. Така, сега намираме се пред Нобеловия център за мир. В момента е превърнат в музей на шведският учен Алфред Нобел. И тук ще разберете защо наградата за мир се присъжда в Осло, а не в Стокхолм. Всяка година експозицията се променя в зависимост от актуалните лауреати на тази престижна награда. Driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go.
среща или стортинг в буквален превод означава голямо събрание. Отпред има забележителна полукръгла фасада. Не съм сигурен, че искам да вляза вътре, за да не прича там на хората да си вършат важните държавни дела. Но да, отпред изглежда с доста интересни орнаменти и красиви декорации. Driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. Правя кратко включване с моите приятели страхотни от Русе и провинцията. Казвам провинцията, защото имаме човек от София. Нямам никаква идея къде отиваме, затова мисля да се поразходим малко. И да знаете, там където сме ние, там е ситуацията. Така, сега, последно включване от нашето пътешествие в Норвегия. Освен, че ни валя дъжд, духа ни вятър, имаше моменти, в които се загубихме и на всичкото отгоре, днеска за финал, самолетът не дойде. И се озовахме в една много интересна ситуация. Казаха, че ще дойде, ама друг път. Надяваме се утре да се приберем. Да. Обаче тук е рай. Много хубаво, прекрасно. Да. А къде е тук? Как се казва града? Значи града се казва... Тонберг. Тонберг, да, Тонсберг. Едва намерихме хотел. Едва намерихме хотел.